Привет отново с мен. Току-що си оставих детето на цигулка на парти, на рожден ден, тук до нас. Нашите съседи, децата имат рожден ден и много деца, толкова много и по шума, съдики по шума, си мисля, че дори децата ще се прехвърлят в моята къща, но няма проблем. Двора ми е широко отворен. Къщата ми е широко отворена да заповядат. Оставям си аз детето и остана да говоря с моята приятелка в нейната къща и се предполага, децата много се забавляват. На няколко пъти дойдоха да попитат дали храната е готова. И аз така се позачудих, при условие, че толкова такъв купан е навън и е такава жега, и партито е започнало преди половин час, на кой би му минало през ум за храна. Не на моето дете, то толкова вълдушевено да отиде да играе с приятелите си, но няколко деца се изредиха да попитат за това дали да снак са готови. И на мен веднага ми отключи идея. Тема на разговор, която за някой може да му даде идеи. За това какво се случва, когато децата всъщност асоциират да снак с някакъв джанк, някакъв дехидратиран, богат на мазнини, захар или сол джанк. Защото в повечето случаи това е в храната, която е по стимулираща. Може би в последствие ще си говоря и с моите деца. Тоест и тях да информирам, да не би случайно да пропусна нещо, да пропусна момента, но си използвам така, всеки удобен момент да научим нещо или нещо да дискутираме с тях. В повечето случаи, когато децата са на парти, като изключвам тези, които асоциират партито с ходене и консумиране на храна, консумират високо стимулираща храна или пристрастяваща храна. И в повечето случаи това е джанк храна под формата на снак. Тъй като едва ли децата, които дойдоха да търсят храна, търсят плодове и зеленчуци, те търсиха снакс. В повечето случаи това са тук техните чипсове, дехидратирани неща, които са пакет от или много сол, или сол и захар, или захар и мазнини на едно. Това е високо стимулираща, високо пристрастяваща храна. И аз си мисля, че към тези деца човек не трябва да подхожда с укор. Този какво яде или онзи какво яде, по-скоро като състрадание, защото това са деца, които са пристрастени в повечето случаи към високо стимулираща храна. Ето какво се случва. Когато се консумират плодове и зеленчуци или пълноценни храни, тялото е в баланс. И когато му се подаде някаква стимулираща храна, нещо в което в баланс имам предвид, всичко е идва си от природата в баланс. И въглехидратите, и протеините, и мазнините са си в храната в баланс. И когато тази храна попадне в тялото, под панкреаса и от слънчените жлези, се подават нужните ензими за разграждането на тази храна и абсорбирането на тази храна. Но когато се консумира храна от пакетаж, нещо, което е преработена храна и което за тялото е неизвестна химия или в повечето случаи е високо стимулираща храна, нещо като дрога за мен, форма на дрога, но в много по-малка степен, да речем много по-малка степен. И аз това го асоциирам, и това ще сподели с моите деца, нещо подобно на консумирането на дрога, тъй като ефекта, етапите, през които минава тялото, са абсолютно всички на свръхстимулиране и свръхдепресия. Когато се консумира пълноценна храна, сурова храна, всичко е в баланс, включително в самата храна. Имаме процент на въглехидрати, протеини, мазнини, такива каквито са ни дошли от природата. И когато се консумира промишлена храна или обработена храна с цел да бъде пристрастяваща храна, т.е. нещо е в повече, защото че това е химия, тялото изпада в тотален дисбаланс и овер и свръхстимулация. Но сред свръхстимулация имаме свръхпадане надолу. И когато нещата са много долу и нещата са някой изпада в депресия, други не се чувстват толкова добре, колкото там горе, се прибягва до дроги или стимулиращи, включително стимулиращи храни. Затова трябва да сме състрадателни към тези хора, за да ги разбираме. Тоест, те са в някакъв цикъл на свръхстимулиране, свръхдолу. Това е цикъл. Не можеш така от много долу, много горе и обратно, тъй като тялото изразходва ресурси. Тоест, трябва да държиш баланса. И дори да има леко стимулиране, което да е от суровата, плодовете, зеленчуците и пълноценната храна, тоест, дошла ни от природата храна, стимулацията не е толкова много нагоре. Свръхстимулация, за да има свръхпадане надолу. Хората, които подобряват диетата си, когато са толкова ниско долу и добавят мъничко от добрата, пълноценна, сурова храна, плодовете и зеленчуците, не могат да усетят толкова драстична промяна, тъй като те знаят какво е да се чувстваш толкова горе, толкова стимулиран, и това нещо не може да се постигне със суровата храна. Затова баланса, възстановяването на баланса за някои хора може да отнеме време. И добавянето само на пълноценна храна да не им се струва толкова ефективно, тъй като отнема време да се възстановят нервните клетки. За някой това може да е от 30 до 90 дни за възстановяване. Но нещата винаги са в прогрес. Стига да добавяме от чистата храна.
Това си ми се да кажа. Затова да обръщаме внимание за нас и за децата. Дали не са попаднали в капана на стимулиране, с свръхстимулиране и свръх надолу с храна, която е свръхстимулираща и пристрастяваща, т.е. повечко плодове и зеленчуци. Това е от мен. Привет отново с мен, Стина Хидо, моята храна днес, която искам да споделя с вас, моята течна храна. Това е суровата ми супа и при нас е 4:30 след обед. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа и пазара си. Краткия си пазар! Моя пазар, водорасли долу. Си мисля, че това нещо е отново с коша. Последния път не можах да видя. New Brunswick. Тоест, винаги гледаме от студените океански води, по-чистите води. Трябва да знаем къде са отглеждани, култивирани морските водорасли. Още какво, конопено семе, това ми е допълнението към супите, към суровите супи. Попълнали предварително и дехидратирани, което за мен е удобство. Конопено семе. Отдавна не съм взимала на периоди и то наситно, тъй като е по-евтино. Само заради това, иначе бих предпочитала пакетирано. Защо? Защото неговите зрънца са много нежни. Това означава, че по-лесно се оксидират. Това и си пия в момента моята сурова супа, която е леко разредена с джинджифилов чай. Ще ми оставили още нещо. Остатък от друга супа. Предполагам, че това е на Марея, тъй като тя в момента е в басейна. До тук е стигнало детето, но вижте колко е гъста супата. Това е невъзможно. Трябва да му сложиш водичка и аз сега ще му сложа още маничко чай и ще си го допълня. И ще го използвам, тъй като аз не искам да изразходвам органична храна. И още нещо се сещам как се подсигурихме за партито с моето дете. Показах ви преди партито една сурова блендирана супа с карфиол, което е така доста засищащо. Впоследствие аз знам, че там ще има зеленчуци и плодове, които са органични, т.е. всичко е окей. И нещо, което за снак, което да е по-здравословен снак и да не изважда много нещата извън баланс. Сега ще ви покажа нещо, което намерих, което децата обичат, са пуканки. Които са с пробиотик. Без глутен, с хлорофил, с спирулина, хлорела, кейл и пробиотик, които са пикантни. Това е. Също има добавена сол, добавено лимонче, доколкото си спомням, добавено слънчогледово олио, си мисля. Но това е като екстра, след като сме подсигурили за основа останалата храна.